Съседче, едно от къщи! Къде съм? В Дубай съм, бе! Идиоти! Баси починака, бе! Баси починака! Умрях от жега, докато ме чака, бе! Галфони! Направо вече загивам! Тук пичурките къде излизат, подвижници, бе! Тук всички са луди, бе! Тук всички са луди, бе! Овъртени са, разбираш, фини пули, шалове! Как издържат тази жега, не знам! Значи аз имам почениска и ми горещо жега, те си навлякли като казаци! Калеко, чували сме, че Дубай е много богата държава. Богати, дръжки, те са нормални тук, бе! Тук ми даха една кола, да се водя сам натам! Сега ще я покажа! Ася, погледайте, това кола ли? Какво ти нещо, бе? Идиоти! С такива едно време си играеш в Бургас на пясъчника. Значи, едва влизам вътре. А като влезна и корината ми захлупа с уши. Нищо не чувам, бе. Друго си на цвекара москича 12 стака. Пак като си влезе човек вътре широко, наоколо има плюш 12 стака. Пак си да робиш краката в китиника, той китиника хубав с балха. Значи ще си вършиш по огледалото да се мандахерцата няма надясно. А тук какво ти нещо? Сидиш вътре като корито на баба ми. Значи отгоре, ето от чисто злато. Абе, ало, вие кали имате ли, бе? Кой си прави колата от злато, бе? Тежи 3 тона и половина различи. Не може да отлепи на ситфара. Чакам 4 ситфара да отлепа. Чакай, като казаш злато, да взема да остържа малко, че ми трябва за вилата. Не, Калеко, чакай, не дей, ще арестуват. Така. Какво сега ще ме арестуват? Па те ме прибираха веднъж, бе. Ама златко не го намериха. Ако знаеш, къде съм го скрил, няма да казвам, само ще покажа. Бая, да събрах от хотела. Калеко, чувал съм, че там хотелите не са лоши. Ти къде си настанил? Вишко, ти специално не знам кой си чувал. Кой ми е хубавото, бе? Мите, кой ми е хубавото, бе? Сега ще ти покажа. Гледай, бе, всичкото от злато, бе. Баси кица на свирски. Ама ще забогатея, аз ти казвам, честно ли казвам. Чакайте малко, да снима, че чупа малко от парапета. Как сте го вързали с този парапет? Топч от парапета. Той е един предния път ме прибра. Елатка, бе. Видите, как се е навлякал, бе. Като северни полюс се навлякал, бе. Салам алейкум, калейкум. Мелейкум. Салам алейкум. Не мога да разбереш, мъжки и финали. Разпъдай се, бе. А да знаеш как се казва? Казва се Харун, Ал-Рашид, Ал-Салеб, Ал-Масак, Ал-Манах, Ал-Бъдди, Ал-Фарах. Ал-Махалала. Какво искаш? Какво стане, бе? Нямам злато, бе. Пусти ме, бе. Пусти ме, бе. Нищо не ти разбира, бе. Нямам злато. Халала. Той ли, бе? Абе, той ми пломбата от зъбите, бе. Ето, дете горе ляв. Има кария. Хале, мили. Сили, мула. Калеко, какво става, бе, Калеко? Къде те води? Калеко, какво стана, Калеко? Не, мани ги, бе. Това са ли хора? Вика ми, ще връщам България. Ще връщам България, бе. Ало. Аз ще върна майка ти. Мумия. Опаковал се там и ми се дърви разеше. Ама усети на Калеко, Карнобатския шевар зад врата и още не може да се освести. Да ви кажа, това е най-известният хотел. Аз я погледайте. Изостанала работа, това е крива работа, бе. Ало, вие отвес, нямате ли, бе? Да отдихирате, бе. Да всичко отгоре го турили разбираш в морето. Да им се напълнят пазета с вода. Ти фали шамоняк долу. И тук как? Аз не разбирам как ще го оставя този хотел сам. Елате в България, бе, ало, да видите, Слънчев бряг, хотел до хотел, разбирате. И те от един хотел от терасата и общо влизаш направо в другия хотел. Път ще видите с комшите, как запознайте се. Той тъче в една копърка. Изиграйте един пилот. И ей, колко са прости, разбираше. Сега ще ви покажа къде играят тенис. Сега гледайте и тия малумници, бе! Ма не са оттам, бе! Се притрепаш, бе, чукундур! Майка ти после ще спокой бой! Играят тенис! Играят тенис на покрива, бе! Има един парашутист, дето им гони топчика спада надолу! Той му е антрет! Гледай, са полилей и той от диаманти, бе! Чакай, ще набера малко, че ми трябва за градината! Смятам и домати си да пръста малко диамант! Домат диамант! Годините пак се връща! На спалта ява! Ко става, единца? Салам алейкум. Къде ходите? Каун! Къде трябва да се сета? Салам алейкум сала. Калеко, айде, прибирай се вече, липсваш ни. Ще повтаря още малко. Започнем с представляване с моят човек Стинджата. Като го опира още 10 пъти, а пък не така харесвам златото. Значи изобручетата им са специални и са жестоки изобручета. Значи започнем да харесвам и танците, малко вече ги фащам танците. Ей, сега гледай, Коста, хайде, бе, ниндзя. Хайде.